Започваме с Лая Хелпер, не знам как се чете там фамилията. Казва, че е вкарала 3000 паунда, най-вероятно, в Кро токена и защо ги е сложила тия пари? Сложила ги е, за да може да получи за да може да получи бонуса от картите, след малко ще ми през тия карти. И за да може да, да може да секюра дебит карта, така. И тия 3000 днес струват 22 000. Това може да не е чак толкова много печалба, 22 000 паунда за хора от крипто Twitter, защото нали, как да кажа, нали, аз до някъде сега ще кажа, нали, знаете, всички хора в крипто са мултимилионери, което не е така, нали, шега е, но в същото време, да, наистина в крипто Twitter има ужасно, ужасно богати хора. И вика, обаче съм beyond happy с тия, нали, печалби. Така, и сега, отварям YouTube и пише горе в ударете лайка, между другото, ако не сте цъкнали лайка все още, и пише горе българският крипто канал и цъкам на стария канал. И след което отивам в търсачката и пиша тук Кро. И идва ето този епизод. Кро токена пирамида ли е? Крипто.ком измама ли е? Накъде отива цената на биткоин? Това е 8 епизод на Доброто крипто, който е излъчен на 21 октомври 2020 година. Значи преди 13 месеца, преди над една година вече. И тук надълго и на широко говоря за Кро токена. Само секунда, какво е това в началото? Нещо за инфлацията пак сме говорили. Не знам. Така, отворя съм тук канала, така. И говоря някакви неща само за мен. Това, което търсим е да видим картите им. Картите. Къде са картите, бе? На crypto.com. Защо не го намирам? Добре, може би не е в този епизод, само за мен. Crypto.com, дебитни карти, добра оферта или поредната? Ей, това ще, отделен клип съм направил само за тях. Така, и минаваме през Crypto.com, техния сайт, докато говорим за това. И отиваме от тук в продукти, мисля, че... Продукти, айде бе. И оттам отиваме в Metal Visa Cards. Ей, това ще. И от тук слизам надолу. И виждате ли е тази табличка? И тази табличка, ето тази табличка, но нали стария им дизайн, който това е от септември 2020 година. Охо, още по-отдавна, съвсем в началото на канала. Септември, 24 септември, сега сме 24 ноември, значи октомври, ноември, 2 месеца плюс 1 година, 14 месеца, преди 14 месеца този клип, така. И ето тук виждаме, виждате ли е тази табличка, е същата сайта тази табличка, просто сайта им са го променили вече как изглежда. Compare car tiers, ето го, compare car tiers и са променили тук по-силно, по-черничко е, преди това е било бяло. Така, и сега идеята е. Искам да забележи следното нещо. Тук пише, трябва да имаш 350 000 евро в Кро токен и стейкнати, за да имаш 8%. И в този клип разликата е, че тук пише, не че ти иска 350 000 евро, ами ти иска 1 милион Кро токена. Което означава, че сумата, която трябва да имаш в Кро токени, е много зависима от цената на Кро токена, а не да е чисто и просто хикс сума, нали? Айде сега, дайте видим, ето тук, примерно за 2% кешбак, което кога начало? Отивам в Калфанда, правя сметка за 100 лева, плащам с картата и те ми връщат от 100 лева 2 лева обратно. Чиста далавера. А тяхната карта без никакви, аз и това го обяснявам и тук в този клип още септември месец, без никакви пари да си дал, те пак ще ти дадат 1% кешбак. Така че за мен... Тая карта от тях е, как да кажа, очевидно добър избор. Сега има значение при валутиране и други такива неща, да не те цакат там над 1%. Така, 35 000 евро за 5%, вече 35 000 евро са доста пари. 3500 евро са 7 бона. 7 бона, често казвам, са пак доста пари. Ама 700 лева, за да си удвоиш това, въпросът е, нали, аз начинът по който го гледам и за колко време ще избиш парите. 700 лева, да речем, че средно в магазина пазариш всеки ден по колко да пазариш? 50 лева да окам, което не е малко. 50 лева са 1500 лева в магазина да даш, което не е много семейства хора да дават по 1500 лева в магазина. Докажем, че са 50 лева, 1500 лева. 2% от 1500 лева са 30 лева, правилно ли го смятам? Значи 1500 лева, 10% са 150 лева, нали така? Да, 1% ще е 15 лева, 2% ще е 30 лева. Тия 700 лева, демек, ще ги връщаш обратно, делено на 30 лева, ще ги връщаш обратно за 26 месеца. Значи това са над 2 години, докато си избиеш тия 350 евро. И сега е въпроса, заслужава ли си? Ми, не съм много убеден. Но знаете ли какво не си заслужава? И защо тук в този клип, общо взето, плюя Кро токена и Crypto.com. Плюя ги, защото вижте,
16 цента е тогава цената. Забелязате ли? Ей тук, виждате ли къде е горе таковата? Виждате, това е на 14 септември ми клипа. И плюя ауткоина Кро, който токен специално създаден от Crypto.com Exchange, плюя техния коин, що струва 16 цента и те ми казват за 8% кешбак, аз трябва... Само секунда, за 8% кешбак, аз трябва да имам 1 милион токена. Видите, представете ли си, 1 милион токена по 16 цента, това са равна на 160 000 долара. 160 000 долара трябва да дам. С други думи, докато възвърна парите, просто няма ти на представа, значи, как кажа, 8%, ай пак същата сметка да направим. Нали, от 1500 лева на месец, нали, 8% колко са? Около 120 лева идва някъде. 120 лева на месец. За една година 1200, само секунда, 1500 ще го завиша, 1500 лева, нали? Аз съм дал чек 160 бона в долари, в долари. Това са 300 лева. Мисъл, кога ще си върна инвестицията? След 100 години. Келфа да. Разбирате ли? Заради това плюя тогава кротолка. Много е важна перспективата. Когато плюя някой ауткоин, защо го плюя? Какви са ми аргументите? Нали? Така. Примерно, P-Network, нали, е един друг ауткоин, който доста го плюя и го плюя, защото за мен няма бъдеще, за мен няма никаква логика. Представяш ли в целия свят да цъка там, да цъка, майн. Никога това нещо няма се наложи като световна валута. Никам, че не може да пъмпне, всичко може да пъмпне, шибата и доги, всичко може да пъмпне. Но аз гледам long term, аз гледам след 5, след 10, след 20 години, как искам аз да се позиционирам финансите днес, за да мога да спя спокойно, че след 5, след 10, след 20 години, нали, ще има много светло бъдеще за мен, децата ми, внуците ми и така нататък. Generational wealth, деца казва. Да създаваш богатство за поколения напред. Просто аз съм такъв човек, не всеки като мене, но аз мисля по-дългосрочно. Да кротълкана. Защо съм го нареждал? Защото е доста зле офертите. Днеска, ми честно казано, пак са зле офертите. Трябва много, много да пазариш през тази дебита карта, за да служат тия покупки. Съответно, тия карти. Съответно, за един средностатистически българин, тая карта, де две години ще се изплаща, не съм убеден. Безплатната, да. Тая, скептичен съм. Тая, 10 пъти повече трябва платя за още 1% кашбак. Тука, 100 пъти повече трябва платя за още 1% кашбак. Освен ако ни правиш всеки месец по 10 бъна обороти в Kaufland, не виждам причина някой да ползва тия неща. Или не знам, може да изтърва, може да има някаква врътка, как да ги направиш тия неща. Но това са ужасно пари, човек. 350 000 евро. В смисъл, това са два апартамента София, разбереш. Това не е нормално. Както и да е. Следващия момент обаче, Лая каза следното нещо. Вкарах 3000 долара, нали, в паунда в крото, сега са 22 000 паунда и, нали, казва, че е много щастливо от твоята покупка. Отваряме сега TradingView и дайте погледнем цената на Кро. Първо, аз когато говоря за криптовалути, аутове и неаутове, обикновено ги сравнявам спрямо биткоин. Аз не ме интересува чак толкова цената на аута в такова. Не ме интересува толкова много цената на аута в долари, интересува цената в биткоин, в сатоща. Защо? Защото моите пари, моите спестявания, така или иначе, ще бъдат в крипто. Обаче въпросът е, в кое крипто? В Ethereum ли? В Avaxa ли? В Phantom ли? В Loki ли? В тея знам, че доги ли, има много опции. И за мен биткоин е бенчмарк. Аз бих стоял всичките си пари в биткоин и бих изкарал пари оттам да ги сложа в друга криптовалута само и единствено. Ако аз очаквам нейната възвръщаемост да бие възвръщаемостта на биткоин. Това е седмична графика. И само забележете, клипа ми отново от кога е? От 14 септември. Забележете на 14 септември къде сме на графиката. Точно е тук, баш на върха. Ето виждате ли, 14 септември. Точно на върха на е такава графика, аз обяснявам. Кротолка на пирамидка, не знам скоро, нали, не е в истинските смисъл на думата пирамидка, ама балонче, което, нали, защото се накичура от хората и ще изпихне. Защо? Защото няма utility, т.е. толкова няма оправдана причина да има такава цена. И е на такава графика, аз казвам, ма не ме интересува. Не ме интересува, че кажеш, че кротолка не бъде, защото имаш много хейт. Не ме интересува, че си направил 330% в биткоин. Те ми вкарваш тук един биткоин, тук вече имаш 3 биткоина. Не ме интересува, нали, такова, сега погледнем таковата. И ето, също така може да стейкваш крос 12% печалба, не знам си какво, така, откъде взимат парите, ето хората почват да защитават кротолкана. Примерно, купуваш 100 кро, по настояща цена, струват на всички 10 лева, плащаш с карта 10 лева, типа, не знам как да е. И цената сега е, еди си колко по-добре да се купи.
Това е от преди 11 месеца, това е от преди една година, както иде. Не си прав. Защо ли? Защото и гледаш на стейкване, а след като свършиш стейкването, ти можеш да ги продадеш и я свършиш. А защото имаш и логхинг. Да, точно така. Не знам. Тук е просто, че хората спорят. Ястър рекаунт, къде ще дойдат парите? Нищо ни каза, ха-ха-ха, дърпай с 300, какво? Както и да мислим, вече хората спориха, че Крота Окана има оправдано и да има такава цена, аз казвам, това нещо му са църни цената. И вижте графиката след това, какво става с нея. И въпросът е защо не съм чертал тук чертичка от човек, тук аз къде гледам, значи, само тук гледайте. И така, technical analysis ми казва и тук човек, falling wedges има човек, rising wedges, а те пробиват 70% шанс надолу. Никакви чертички, никакви петля, брат, никакви петля. Фундамент. Това има ли оправдание да бъде такава цена? Не. Съответно, мен има интересува дали може да покатери още малко по-нагоре. Не е в това въпроса. Въпросът е в момента добър момент ли за покупка ли? Не. След това цената, когато пада от ей тука до ей тука, нали? Виждаме колко пада цената. С 90% пада цена. 90%! Хората купували тука, загубили 90% от парите. Кои не са продали тука, сега се излязли на нулата. Та това, което искам да кажа следното. Тук с 90% по-ниска цена за същите привилегии, нали? Дед го смятахме, еди колко години ще трябва да си избиш парите обратно, нали? С 90% по-ниска цена, вече има лойка. Нали? За мен вече има лойка. Да купуваш крой тук, но отново защо го купуваш? Не с цел спекула, с цел да го използваш като инструмент, с цел да го ползваш като, как да кажа, за тия карти, нали, за бонусите или някакви други бонусите, които може да има токена. Тук вече тъй. Тук къде сме деска, пак мое лично мнение, че толкова не е наценен, но това ще кажа сега, че е необразовано мнение, защото вече сме една година по-късно от предния клип. В предния клип бях отделил време да запозная. Днеска не знам за какво му е се използва кротолкана. Тъй като я знам, пуснаха и NFT платформа, не знам за какво, може би на допълнителни utilities, се казва на английски, допълнителни неща, за които може да използваш кротолкана. Може би, просто не знам, не съм запознат, заради това твърдо мнение не мога да изкажа в момента на ценен ли е, подценен ли е толкана. Ето тук, тъй като бях се образовал тогава, за мен беше очевидно, че е наценен толкана. Тук, дали е бил подценен или не, пак трябва да се направи просто математиката, какво получаваш срещу парите, които даваш. В момента, просто гледай графиката, чиста спекула в моята глава, мисля, че пак отива към наценяване и така нататък. Но не знам, трябва човек да се образува, да се провери точно какво получава, защо е токен. Но пак идва следния въпрос. Аз не одобрявам, когато някой ми шилва коин, когато за последните 3-4 месеца, седмици, това седмични графики, за 4 седмици е направил 350x. Браво е, пич, браво, ева, мерси, че ми кажа, че кро толкова не е невероятен. Да им беше кал, ей тука да им беше кал да сложа малко в кро. А не да ми кажеш ей тука. Да, много ни одобряваме, така хора, като съм вдигнал нещо и вече, аре, дали такова. Аз заради това през целия меч пазар обяснявах на моите приятели. Вземайте биткоин, бъдещето е, вземайте биткоин, бъдещето е. И не съм си изменил мнението. Една година, две години, три години, 4 години по-късно, си казвам, вземайте биткоин, бъдеще. Кротолкана обвързан с една компания. Биткоин е децентрализиран. Напълно под различен, начин трябва да се гледат нещата и по съвсем различни данни трябва да се гледат за двата токена, за да може да се определи на цена ли е, по-ценен ли е и така нататък. Направих един голям рант на тема кротолкан, просто като да покажа първо, според мен за повечето от аудиторията, 20 000 паунда не са малко. И тая, нали, вкарала 3к, защо е вкарала 3к, я да видим. Най-вероятно 3к паунда. Най-вероятно и това е трябва, нали? 3% кешбак. Си е сметнала, че си е служава, нали? Защото ако 2% кешбак за 350 е невероятна оферта, за 350 евро, за 300 паунда, явно тя е смятала, че си заслужава да доплати още 2700 паунда, да дадем още 1% кешбак, което означава, че най-вероятно прави големи покупки. Не знам. И така, това е, защото тя, нали, говори на тема карти.